за да дойдете от толкова далеко място, пърцанство, скалец. Значи ти имаш вяра. Има ти вяра. И прияви тази молитва с вяра. Бог да те освободи. Това е благословение. И Господ Бог да спре да прекрати тези болести. И миомата, и всичко в тебе, и тая куша, и сърдечно заболяване, всичко, всичко Бог да направи чудо. О, халелуя! Предаваме в Твоите ръце. Святи душо, ти стане всичко за мен! Go and go, I'm a G! Draw like the Jesus Christ, the Father, the Jesus Christ. Тая куша да изчетва в Тимито Исус, да знаеш да прославиш името си и сърце. Моля те, прослави си сега. И на тази миола. Господи, за тебе няма нищо. Тимито Исус Христос. Името на Исус. Силата на Святия Дух. Събуждаваме тази миола. Събуждаваме всички болести. Името на Исус. Like the Jesus commands the friend, Lord. Ето спада да стрига мора на ти. Навести мъж на твоята сила. Аз мърча само това, което много от тебе. Те полага в ръце. А това, което има да вършиш, ти покърша за името си. Като на мен, дигнете кинито на Исус. Дигнете я. Алелуя. Няма страшно. Няма страшно. Чакай. Няма страшно. Лека. Кой е лека? Само главата от главата ти. О, свобода. Как ти тут си? Пияна си, навер. Не си от себе си. Безсилна, навер. А ти си. Това трябва. Когато Исус изцеляваше, сега става как хората. Алелуя. Алелуя. Вярваш ли? Вярваш ли? Амин. Заветия. За това дете ти трябваше се молиме. Гарри, Златки няма право, направо не е гастеря вънте да сяда някъде. А, вънте ли? Да, сестра, за детето ти се молиме? Да, имаше проблеми с българските лекарства, но сега също ме бъде и лекарства. Но искаш пак да се моли за него? Да. Да не сте баща? Ти вито ли Исус? Полагаме се на това малко ангелче. Съвършенните ли на бъбърците? Никогаш. И никогаш. Повече не си разболея. Исусов име. Исусов име. Заповядваме за лъгите, за лъгите на тези. Както на мен. Така, за тебе? Детето кой ще го държи? Това е слабост.
доста неща. Добре? Всичко на Бога ми предоставя. Алилуя Боже! Jesus, my the whole land of sex. Небесни Бъща, искате да пълно да пълно и да му се доверя. О, леда, да изпаем да пълно. Небесни Бъща, много неща. От там много неща. Много неща! Много болести! Много демони! Се нареч всички демони! Сините ви! Да пуснете Моли да освободи ги Бог! Свободи ги! И повече никогаш да няма Божески резервенци да скръпи на Божия Дух на нас да бъде във Боже, Ви се Той ли върху на Може Твоята ръка да очисти свърчите в името Ви, както Ви скръпи в слави името Си, защото Велики слави от Бога. Слава да бъде. Боже, благодаря. Не можеш ли да спиш така сега? Благодаря. Благодаря, нямаше тази слабост. Имаше ли тази слабост? Да. Аз сега се чувствам по-силно вече. Алилуя! Сериозно? Сега по-силно се чувстваш. Така да бягате тази слабост. Още веднъж. О! Да не си бъща! Не си къде се чакава. Ти името ли? Ти името на Исус е зеление. Съвършено силно. Искам сила да оттежим от себе. А след си мускули, които казва, че няма на сила. Санито на Исус. Ние възмяваме ти и други сурца, да възпускам всички демони, безмайно в краката и... Сила. Искам пълна сила. Не верте се, сестра, пълна сила. Панче, им, Боже да се върху така. The way that Jesus spent the Father commanded for us to see the sign. Синито на Исус. Синито на Исус. Повече никой не имаш за него. Те се чувстват силни да се чувстват. Тези сега. И пътам. Тигнете ти ми до Исус. Амен, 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 амен. Сега как се чувстваш? По-силна. Амен. Я направи така всичко как се чувстваш. Кажи моето миче, не се преснявай. По-добре. И вярваш в още по-добре. Амин. Успей. Чакай малко, да? Така. От кога са тези болки? 7-8 години. Мини така малко така да се правиш. Болки не прекъснати, така ли? Само той е добре. Само Исус. Е затворичи на пълно полага на него. Че моментът, сега още момент е да изчезне тези болки. О, Господи! Кой друг може да го направи? Кой друг може да го направи? Силата на Святия Дух може да направи това чудо! Отнема всяка на болка! Пимето на Исуса! Ти си Господ и Бог. Всяка една болка. Ти демон от 7-8 години. Кой го възмущаваш? Ти си славен. Смъмри ли като името на Исус? Всяка една болка. Боже, Твоята да напусне. Дочисти.
всяка вече, всяка една Бог. Се бяваш от проблема! Вставай! Освобождавай тази. И дай му разумно и мъдро сърце. Дигнете го в името на Исус. Дигнете го в името на Исус. Как се чувстваш? Алелуя! Погледни! Ти казваш, аз не знам, ти казваш. Ти се усмихна. От 7-8 години стомаха имаш болки. Сега за толове. Да, аз искам напълно да те чести. Искам напълно да чести. Амин. Алелуя. Алелуя. В името на Исуса. Уоу. Да моля. Да изпуснемо. Да изпуснемо. Да изпуснемо. Напълно. Ти нико ни Исус ти взема от 7-8 години. Твоята кръв така ще ни да слова в болката. Не знам какво значи, че вярва да се бега в това. Но сега има заповед от Исус. Да излезеш от него и повече да си вярваш в него. Колкото го освобождава. Как се чувстваш, братче? Добре. Сериозно? Кой Бог е ми ви? Колко време? 7-8 години. 7-8 години? Болки? Болки. Всеки ден, вечер. Сутрин, обед, вечер. Какво летен се кара една страна. Сега едно, че не сложим някакъв камък. Горе и тези. Сега как се чувстваш? Добре. Как тихне да видим така нещо? Как и стоиш, че е? Хо, а? Алелуя! Добре, добре! Добре. Седете да чакате там, малко. Алелуя! Господи, Бог е тихи. Ей, към то сме яра, ти яра да видим там. Видя, какво става с тебе? Алелуя! О, мама, за Джизус! О, ти свай, да свай! Боже свят, ти си велики. Стайте си. Ти ми бъде. Бога. Те да пусви! Те да пусви! Всяка една болка му става. Да освобождаваме във Божие име на Исус Христос, да бъде освободен. Прославяй се, Боже. Ти ми Христос. Ти ми Христос. Ти ми Христос. Ти ми Христос. Да и най-те го ти ми Христос. Боже. О, халелуя. Свободен си. Амен. Алелуя! Ние с тебе най-накрая ще се боксираме малко с тебе. Да. Не бързи бързи малко, нали? Чакай бързи малко. Е, гади, гади. Как ще му гоня бързи? Алелуя! Какво ти е? Ти демоне. В името на Исус. В името на Исус. Алелуя! На Божествието, в името на Исус. Време! Се голим. Скотва ме. Не да пуснеш тази душа. Мия Божествието. Find the Jesus. Find the Jesus. Find the Jesus. I call the Jesus, my the follower. Да развързваш всяка немощ,
да развързваш огонът. Какво ще си свърши да правиш огонит? Молите се да върши. Името на Исус. Трябва да извадиш. Трябва да извадиш. Лез те му. Те се кръщат на Исуса Христа. На последните. Ти ми кай! Но, вече, ти! Боже, предай и вяра. Боже, предай и вяра. Боже, освобождавай. Предай тази вяра. Боже, изпълни сърцето с вярата. Да повярва в името на Исуса. Покори се на Господа. Без никакви повече. Покорете се на Господа. Името на Исуса. Обявявате свобода. Името на Исуса. Името на Исуса. Името на Исуса. Кръста на Исуса. Да бъде свобода. Казвай амен. Алелуя. Амен. Нихао Бог. Тъй на Исус. Тъй на Исус. Алелуя! Слава на Тебе, Господ Исусе! Велик е Бог, велик е Бог! Велик, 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 велик! Навести баща! Ти си лекар! Само ти можеш! Само ти можеш! Само ти можеш! Ти можеш да усвобождаваш! Това е кръвно! Високо кръвно! Ти в времето се си! Всяко нещо, което е повярвало в живота и да не е! Ти знаеш какво ти липсва! Ако вярвам ти да напуснеш! Нека всичко в мен се регулира! Алелуя! Тази регулация може да прави само с тях и ви! Сега е дошло! Вярвам, че свобода на Христа и на Съя. Амен. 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 Алелуя. Спокойно. Алелуя. О, алелуя. Свобода. Алелуя. Вид пресничка. Това юнак се обучи с чакване във върхок ти не. Може ти да Исус. Ти ми смисъл, какъв е да се прави?
Алелуя! Преби! Още повече изправи! И си напълно изправиш! До сега на това! Сари! Сари! Изпълнява всякъде заповед! Прострира се напред! Изправи го още! Още! О! Алелуя! Още! Повече изправи го! Благодаря, Лесо! Сила! Аме, да сила! С сила! С сила! Още повече! Сила! Браво! Браво! Смело! Той е друг! Сантино! Филип! Искам да спре това! Претерен! Спира! Кръвта на Исус! Кимето на Исус! Освобождавай! Отпоручи ти, побивни беше! Кимето! Освобождавай! Това, което не може да направиш, може да направиш. Да не искаш заповед. Тези ръце, които бяха свити, искам да ги освободиш. Напълно да изключиш. Пълно, бе! Напълно! Още! Това, което е... Няма никаква малка. Он е с тези пас. Един за това. Алелуя! Кръвта на Исус! Кръвта на Исус! Филипи! Вставай, Солнце! Вставай, Солнце, браво! Боли! На този тело! На този тело! На този тело да напусти! Сила! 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 На този тело да напусти! Сила! Демоне! Сила! Ти, който донеси сила в него! Сила! Смъртите! Простирате долу! Спокойно! Спокойно! Ръката спокойно! Тъй ръце още по-спокойно! Сила! Смъртите! Смъртите! Сила! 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 Халелуя! Смъртите! Това тръпене! Сила! Исус! Сила! Още повече смъртите! При! Пълнита! Повече ръце! Това е чудо, Господи! Това е чудо, Господи! Халелуя! О, благодаря ти, Боже, кой може да го направи? Само ти може, в името на Исус! Само ти, Татко, може! В името на Исус! Справе! Шплевай! Диканда! Шплевай! Болите, святи Боги, чудеси! Халелуя! И ти още повече не правиш от тези, халелуя! Опа, ханда биха! В името на Исус, изправи ги, изправи ги! Боже, моля те, освобождавай! В името на Исус, Христос! Сима, сима, избос! В името на Исус! Моля ми те, Господи ти, Боже, виждам нещо, което невероятно ти кажеш, Господи. Моля те, Господи. Моля те, Господи. Моля те, Господи. Освободи го с Халеко! Освобождавай! Освободи го, братчето! Сари, брака е мъже, мъж! Алелуя! Сари, казвай, брака е! Ти ги други крак! Амен! Обира ханда сила! Молите си, Алелуя! Искам пълно да спре! Пълно да спре! В името на Исуса! Утикни друга с нея! Флеб Божи! Освобождавай! В името на Исуса! Тимето на Исус. Тимето на Исус. Тото тема, което го прощава от вас. Кръвта на Исус. Да спре ти. Да спре ти, Тимето на Исус. Моля ти. Търко сега те моля да го изправиш. Искам да го виждам да ходиш спокойно. Алелуя. Спокойно да ходи в Тимето на Исус. Алелуя. Бачето ми, я сега, дайка ми дядя, че го продължаваше, но искам да дадам няколко мои идеи. Съм вече гледал. Сам са, да е, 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 е,
Може да го глиш на Бога? Да, Господи! А? Да. Амен. Да.